Намираме. Вече сме в град Пловдив. Зад мен е Мол Галерия. Crisco Beats. Здравейте, пак съм аз, пак съм Декстър, отново съм във вашия телевизор. Този път обаче се намираме в клуб Паша в град Пловдив. Остават броени минути до началото на вечерното парти на Бокс ТV по случай 2 години. Приятно, супер много сме се, пак с играта в играта, разбира се.